Това е. Само аз да си кажа мнението като млад човек тук в село Говедар. Значи за 30 години те училища не са погледнати от вие като учителки и някои като директорите. Не са поддържани, затова се запали училището. Първо. Второто, тия пари, където са заделени за читалище, един бюджет е направен, понеже малко станах малко аз умен, нали, като хода по Пловдив и до Пазарджик. След като са заделени тия пари за читалище, то ще се направи читалище. Сега ако направим грешката да оставим това старото училище, кметът ще направи така, че ще вкара по-малко пари в село Говедар, Пазарджикия кмет, вместо да вкара в нова сграда, например 5-600 хиляди, той ще вкара 100-200 хиляди и тази сграда нищо няма и да прилича и на читалище, както ще изглежда е така. Значи проблема с тоалетните няма нищо общо с читалището. Няма нищо общо с читалището. Тия пари, къде са останали за... къде са сега в момента отделени за читалище? Знам кой е болит. Належащ той тоалетните е най-належащ. Аз ви обещавам, че с него ще разговаряме и те тоалетни ще ги започнат да ги. Много са важни и бедни. Също е много важно. Хайде да се изслушваме, иначе за какво? Има толкова млади хора. Деца от второ отделение, трето отделение принуждават с родители и отиват в Пазарджик да живеят, за да учат там. Значи така трябва да стане. И това ние трябва да си го направим ние, че училището да стане приоритет и тук да се върнат и българското училище. Нищо просто нямаме да има и циганщина. Нека да българщина. Ние сме едно, ние цигани, ние българи. Няма директно. Но това вече сме се събрали да решим читалището. Защото миналия път от неразумение, от яснота, какво ще представлява това ново читалище, станаха някои неща, които се объркаха. Точно за това събрание го искахме да нещата да ги отделим. Нека да първи с читалището. Читалището да си стане както е проектирано, както е изготвен плана и както са предвидени пари. Кметът много добре каза, че тази година 200 хиляди от бюджета са отделени за читалището. И месец май ще почне първата копка. И до края на година тези 200 хиляди трябва да се освоят. Трябва да се освоят тези пари. Така че ние трябва да ги развием тези неща и да от това събрание да стане ясно от протокола, утре този протокол се бъде отиде и да се даде ход на това читалище да тръгне и се строи като трябва. Сега за училището. Това читалище, аз още не мога да разбера точно къде ще му насочи. Но това читалище, ако е там около туалетна, да не тази туалетна ще е стрелна. Читалището с строителството, да. Строителството ще е стригната. И като се стригне това читалище, туалетните, те ще направят туалет. 70 хиляди коса за една такава община Пазарджик. Нищо не са. Ама няма, не трябва да се съгласяваме ние. За едното... Ми разпределен бюджет откъде ги вземе. Ако ще съгласите да не асфалтираме улици, имат 130 хиляди лева. Дай да отрежем улици. Искате ли, а? Искате ли да отрежем улици? 130 хиляди лева. Кои улици ще асфалтираме? Тие дето плащат да асфалтираме. Така. Да се изслушваме, може ли? Да се чуваме кой какво казва. Много ще е хубаво да има едно чисто ново селище в село Говедар. Съгласна съм с вас. Но искам да ви помоля, защо не дадете едно рамо и на училището и то да стане хубаво като читалище. И привлекателно за учениците. И не там да има хубава площадка и хубави пейки, пък нашия двор да се спъваме в него. И той в този двор ще грози и читалището. И друго, и там, където ги направите тия пейки, мисля, че друг път тия конструкции са се малко понаклонили. Децата ги изкривите. Не децата, но направете ги, защото... А иначе, съгласна съм с вас, ако се отдават пари, вие сте прав,
нали, че няма да стане това красиво нещо, което е там на снимката. Съгласна съм напълно с вас. Нека да има нещо красиво, хубаво, но вие имате дълг към училището, според мен. Направете нещо и за това училище. И то да стане хубаво, като вашите. А защо вие ни излезете от учителския съвет и директорите се съберете да излезе до предложение, искаме това да се направи, това да се направи, като вие нищо не искате сега. Ние ги предложим на миналото. Ако бяхте казали, ние ще да направим едно събрание, щяхме да направим едно събрание цялото да се иска. Който иска прави. Ама аз не мога да разбера техните учителки. Техните учителски не мога да разберете, че читалището, което са заделени пари, няма нищо общо с училище. Тия пари нямат нищо общо. Извинявай, ама ти чули ме въобще какво казвам? Ама не може за в момента сега да бюджет. Аз не казвам за в момента, казвам за в бъдеще. Добре, казвам за в бъдеще. Както ще има красиво читалище, кмета да даде едно равно училище и то да стане красиво. Пазаришкият кмет се възползва от това. Да си казва едно правило. Това старото училище няма да се направи това читалище. Може ли аз да се изкажа? Само да отговоря на най-да. Сега, спомняте ли се тази площадка, къде направихме детската площадка и то каква трева беше? Спомня ли си някой? Или забравихте тази трева? Забравихте ли, че вътре лисицело бяха? Сега се изчисти и стана красиво. Аз ви обещавам, ще стане училище. Хората, които натискате сме вие, хората, които ще натискате нас. Това е. И нещо ще отделим от професорството, как ще направим училище. Това е. Сега искам да кажа, преди няколко години на събрание, пак така, тук с кмета на Пазарджик, беше съобщено, че проекта за читалището почти е готов, че петното е определено там, където е кавата. Да. Въпросът ми е какво наложи това петно да бъде изоставено и да се търси ново петно и точно на мястото на туалетните в училището. Съгласна съм, че трябва да се строи и не съм съгласна да се прави нещо ново върху стари основи. В никакъв случай тези основи на старото училище няма да издържат такъв голям товар, такава нова постройка. И редно е, каквото е вече приготвено, проект, щом е готов, да се почва строителство. За това училище на всички хора е мъчно. В това училище са учили някои по-големи от мен, учили са моите деца, моите внуци и за мен това е реликва. И няма да бъде лошо, ако тази година не може да се почне ремонт или строителство, да се направи. Според мен изисква една плоча да се направи по-стабилна, един стабилен покрив и отново сградата да бъде подновена. Поне тази година, до година в проекти. И за какво да се използва? За какво се използва? Да се сложи една плоча, за какво? Махалата... училище. Че имате много прекрасно училище. Вие слушате ли след 20 години какво ще бъде? Колко хора от другите приятели ще бъдат тук на територията на Говедар? Къде ще учат тези деца тогава? Вие чухте ли от кмета, че каза, че училище няма да се прави? А тя е публична общинска собственост, собственик е той. Ще бъдете едни от тези, които ще бъдете записани в някои дописни книги по-късно, както някога дядо Тодор Писарски е записал, че кметовите на Говедари през 1928 година са решили да съборят училище, което не е било пострадало от земетресението. Училище, което е било на 2 ката с по 3 стаи и са го разрушили, за да го разграбят. Аз не ви обвинявам в това, но ви задавам въпроса, това училище като общинска собственост има ли застраховка някаква? Няма. Защо? Не знам защо. Защо? Вие би трябвало да се заинтересувате. Затова иска директорката. Само директорката. До голямо училище има ли застраховка? Ако имаше някаква застраховка, би трябвало да държава. А сега голямото, що не се направи застраховка? Аз говоря за всичките училища. То се води едно училище, нали? 2 сгради, но училището е едно. Като юридическо
лице. И то би трябвало да има, защото вътре са деца, как няма да има? Деца, недвижимо имущество. Това учителите и директорите трябва да го направят. Те. Ма кмета да ги подсети като... Да ги подсети къде ги сърди. Местото има ли има? Местото нямаше и собственост, когато преди да дойде аз. Нямаше и собственост. Аз за собственост нямаше. Ще бъде срам едно такова село като нас да бутни това училище. Аз не съм съгласна. И плюс това новото ни бяха, което ще там на мястото на туалетите, тя каза Аз беше изтеглен за по-дъщорично централно. Сега искам да ви кажа, че момент само. Лошо е, когато се бута само. Нали, много е лошо да се руши. Обаче ние ще бутнем нещо, което половината не става нищо от него вече. И на негово место ще израсне нещо, което просто ще представлява цялото село това проект, което е направен. Това ще е красота. И не сега да се натискаме. Той е клуб. Танцори, певци, пенсионерски клуб, събрания, ритуали. Това е единственият клуб, който им погледнете. Балатом всичко каквото е. И понеже нямаме тези условия, представете ли се тази сграда, ако се издигне там, това читалище ще бъде отворено абсолютно за всички. И как казваш, че след време ще се развият нещата, танцови състави, певчески състави, абсолютно, и както ги имаме и сега в момента ги имаме. Но ние нямаме условия. Защо нямаме? Защото преди така не са взимали правилните решения. Това детска градина, която трябваше да отиде в Каджиро, трябваше да дойде тук. И точно е на такива събрания са взели решение и са изпратили всичко там да се направи. И мости имат, и читалище имат, и детска градина имат всичко. Какво имаме ние? Абсолютно нищо имаме. И сега да загубим това нещо, да загубим. Не дейте. Не го правете. Да. Сега, аз най-напред искам да се изкажа като председател на читалище. После като учител в училище. Сега, като председател на читалището искам да ви кажа следното. В селото ни има много хубави малки деца, по-големи и още по-големи, много талантливи. Така, тези деца обаче няма къде да пеят, няма къде да играят и ще тръгна оттам, че ние, аз на Попов му казах, тук преди да излезе, господин Попов, ако вие това читалище не го построите както обещахте, значи трябва да знаете, че нашата борба ще продължи. И ние ще се караме групите, кой кога и къде да влезе, за да играе и да пее. Така. Видя се, всички сте свидетели. В това говедание, в последните години нещо да е строено и да е правилно? Не. Откакто се стри на читалище, в което играехме, аз бях самодейка, палихме си печката, тая печка, събирахме съчки, в ония голям салон студен, имаше живот, всички ни подкрепиха. И аз сега съм толкова очудена как може жители на това село да бъдат толкова настроени против постройката на едно читалище, на една сграда, която ще остане паметна и наистина вече исторически паметник в историята на Говедаре. Защото това не е стол да го купиш, утре ще го щупиш, падаш и край го няма. Но тая сграда, тя ще бъде построена и ще остане на децата ни, на внуците ни, на всички. Ето на тези млади хора, които са тук. Защото ние няма къде да се правим тържества. Коренното тържество го правихме тук, включихме уредбата, получава се микрофония, не е удачно. Студено да излезем навън. 1 март, ден на самодойността. Ние сега решаваме дали да направим тържество, как да го направим. Въпросът е къде. Тук тясно, вън студено и така нататък. Така, сега, въпросът ми е такъв. Ако ние се държим на селото, държим си на историята, и това, че някои хора, вземащи постови важни, не са взимали никакви решения в уния времена, в които можеше да бъде построено читалище. Можеше да бъде, но не беше построено. Нека сега да не слагаме спирачка на това, което може да стане паметник за нашето Говедаре. Другото нещо.
много ви моля, загърбете тази лична неприязън, омраза, защото всичко идва оттам. Ние да мислим глобално, а не частично. Разбирате ли? Понеже го предложил Бакърджиев, понеже го предложила Стефанова, понеже го предложила Николова или така нататък. Просто да се оттърсим от това нещо, да мислим глобално за селото, за всички. Ей, тук да се събираме, да ни е весело и да няма борба и неприязън между моята група, между пенсионерите, между пеещите танцуващи. Всички да си подадем ръка, да бъдем заедно и един ден да сложим лента. А по отношение на сградата училищното, чух